И здравейте хора! Добре дошли в моето ново видео, което е втора част на съвети за момичета, което беше от миналата седмица. Ако не сте го гледали, отидете да го гледате и се върнете тук, защото то е продължение на миналото видео. Продължавам и това е втора част на съвети за момичета. Сега ще си говорим за хигиена, може би, и ще продължим някои други точки. Хайде да продължаваме. Мисля, че в миналото видео стигнахме до хигиена за косата. Показах ви кои са моите продукти, които аз използвам. И просто много ми помагат за косата. И да. Изяснихме хигиената за лицето, хигиената за косата. И сега напишете като в точка. Някои може да са се записвали, но така като гледам, никой не се е записвал, но аз го говоря като план. В точка хигиена за тялото. Също толкова важно, ще да кажа влажно. Също толкова важно е хигиената за тялото. Сега ще ви покажа кои са моите продукти за хигиена на тялото. Сега ще ви покажа моите продукти и как ги използвам. Започваме с душгела, като понякога ги сменям душгеловете, но са основно ето тези двата. Абсолютно нямам други душгелове, които са ми любими и които тялото ми понасят. Тези са на Сол де Жанейро, които си ги слагам на една гъба за тяло, така да кажа. Нанасям си и си разнасям по цялото тяло. Този мирише на, мисля, че на бисквитки, този мирише на зима, просто двата миришат уникално. А другото, което е много лесно се разнасят, много хубаво се разнасят по кожата, което ги прави също толкова хубави. Да, хубави. И са много плътни, много са хубави, много ми харесват. И това са, които използвам в банята. Сега ще ви покажа и сапуните, които използвам. Защото е много важно също какъв сапун използваш, защото има момичета, които правят алергии от сапун, което не искаме да се допуска. Аз абсолютно винаги използвам сапуни на Дав. И сега точно трябва са свършили и както виждате майка ми е взела. Използвам на Дав. Тя сега конкретно е взела тези, които са Светосин, Sensitive Skin. Не знам дали много се вижда. Ще ви ги покажа. И Beauty Cream Bar. Ето така изглежда. Това май повече се вижда. Но това са сапуните, които използвам. Миришат прекрасно. И са просто на Дав. И Дав много ми харесват и са много готини. Продължаваме с лосионите за тяло или така да кажем боди лосион. А именно те са отново на Сол де Жанейро. Ето тези са двете в комплект. Когато използвам този душгел, използвам и този крем, който мирише уникално. Просто миришат на зима. Малко сега просто миришат прекрасно. Да, не изглеждат най-хубавите, но просто искам да го помиришете. Просто ще ви изпратя по екон да помиришете, защото е много хубаво. Даже сега ми попадна на ръката. И толкова умекотява кожата, просто не е истина. Този ми е в голяма опаковка, защото си го купих лятото и започнах да си го купувам всеки път и ми е в голяма опаковка. А другият, който е лилавият, ми е в нормална опаковка. Имам също така крем за ръце на Сол де Жанейро, който сега ще ви го покажа, но първо ще говорим за това. Този също, когато се къпя с този душгел, се мажа с този боди лосион, който е по-различна консистенция, но искам само да го... Сега ще ви го покажа. Някакси той е по-странен. Както виждате, е много по...
странен, но е просто уникален. Да, доста различна консистенция от жълтия, но жълтия, доколкото разбрах, е летен и затова лилавия е такъв, а жълтия е просто като крем. Този е специфичен за зимата. Четох, просто са много готини. И след това, по мое желание, ако искам, си пръскам този спрей за тяло на Victoria's Secret, който е Velvet Petals. Не съм добра в английска. Добра съм просто в четенето. И ето така изглежда. Не мога да... Аз ще го покажа отблизо. Но е много готин. Мирише прекрасно на... Сега ще ви кажа от пръв мирис на какво мирише. Мирише ми на роза. И просто уха е толкова готино. И в момента мога да се пръсна, обаче са ми мазни ръцете. Но просто е прекрасен. Така. И последното нещо е този отново спрей за тяло, който е с бляскави частици. Няма да видите, ще го покажа отблизо. Който се пръскам всеки път, защото просто блести прекрасно. Прекрасно блести. И просто е уникален. На миризма е уникален и е на Велнея. Доколкото виждате, ще го покажа отблизо. Но е прекрасен. И последно е този крем за ръце, който се вижда много ясно, така че няма да ви го показвам. На Сол де Жанейро, който мирише прекрасно. Просто всички ухаят невероятно. А сега започвам да ви показвам продуктите по-отделно. Секунда само. Това е лилавия душ гел. Показвам ви го така, за да може, ако искате нещо, да си го снимате. Така. Това е жълтия, който вече мисля, че ме смениха опаковката, но аз използвам този. Това е кремът, лилавият за зимата. Това е жълтият крем. Това са сапуните на DAV. Това е спреят на Victoria's Secret, който е Velvet Petals. Мисля, че така се чете. Ще ви го покажа така. Игнорирайте. Така. И това е спреят за тяло, който ето показвам ви как блести. Много е Body Mist на Вълнея. Много е важна хигиената за тялото. Абсолютно всяка една хигиена за себе си е много важна. Приключваме точка хигиена и продължаваме с последна, мисля, че точка. Да. Здравословно хранене. Абсолютно не става въпрос, че едната е по-пълничка и затова трябва да се храни здравословно, а другата е слаба, но и тя трябва да се храни здравословно. Абсолютно няма значение от вашето тегло, за това да искате да сте едно момиче, а не момичетата, които се правят на интересни и най-вече, за да са голямата работа, псуват и обиждат. Трябва всяко едно момиче да се храни здравословно, защото просто за да живеем прекрасно, трябва да се храним здравословно, разбира се. Може би в седмичния ми влог, който ми е първото видео, някои от вас може би са видяли, че аз споменавам в един кадър, че съм яла в Хесбургер. Абсолютно може да си позволите фастфуд, но само един път на месец. Абсолютно само един път на месец.
Първо, че от него се надебелява и второ е много, много вреден. А ние не ядем вредни храни. Clean Girls. Абсолютно. Можете да си позволите един път на месец. Но не един път на месец. Един път ще взема от Хесбургер, друг път от KFC и трети път от Хесбургер. Един път ям от всяка верига. Не. Избирате си каква верига да ядете. Дори може да си позволите и пица един път на месец. Но някои момичета си ядат пица. Разбирам пица, ако е домашна. Но така е. Започваме с здравословното хранене. Ще ви кажа как аз се храня. Горе-долу всеки ден, да кажем. За закуска винаги съм плод. Преди да тръгна за училище съм плод. И да, също в седмичния ми влог можете да видите как ям дубайски шоколад. Да. Също сладко по един път на месец. Ще ви покажа как аз се храня. И да. За закуската винаги преди да тръгна от училище, винаги нямам време да ям, да си правя закуски, но в колата ям плод. Дали ще е банан, дали ще са ягоди, дали ще е ябълка, дали ще е круша, дали ще е портокал, дали ще е нещо, просто трябва да е плод. После започвам с междинна закуска. Не знам точно как да го нарека, защото в училище също закусвам, което не знам как да го нарека. Междинна закуска. Закуската ми е плод, само един плод, а междинната ми закуска в училище е дали ще си нося нещо домашно от вкъщи, някаква филийка с сандвич, примерно, или пък дали ще е филия с пастет. Нещо е такова ми е междинната закуска. Обяд повечето пъти нямам, но когато успея, винаги ям готвена манджа. Абсолютно винаги. Трябва, защото мама винаги готви и аз ям манджа, домашна манджа. Дали ще е пиле с картофи, дали ще е супа, дали ще е манджа. Просто трябва да е манджа, защото това е домашно и здравословно. Абсолютно винаги, когато имам възможност. Когато нямам, си взимам, например, зад нашето училище има едно като корнер, не знам как да го кажа. Там продават всякакви такива месо продават. Примерно продават кюфтета, всякакви различни кюфтета с салати, кебабчета с салати, пържоли с салати, пържени картофи и така нататък. Абсолютно аз винаги си взимам салата. Сменихме малко снимачната площадка, но продължаваме. За обяд наистина готвена манджа, задължително. За следобедна закуска, междинна закуска, или ядки, или по-скоро плод по-често. А за вечера също готвена манджа, салата, нещо такова. И това е здравословно хранене. Абсолютно не се лишаваме от нищо. Лишаваме се от сладкото и от фастфуда, но от нищо друго. Просто ядем в малки количества. Също това не е само за да сме clean girl, това е за нашето здраве. Това са съветите за момичета. Благодаря ви, че гледахте и до следващото видео.